набой! Спрете да се удрете! Спрете да се удрете! Това боли! Нека господин Уърс, това може леко да заболи! Моите змийски ръце! Разтегнах си цели 3 от тях! Вече се предавам! Тоест, това е капан! Сега аз вече имам повече вирусни сили от всички вас тако. И никой тук не може да ме спре. Какво беше това? Какъв е този шум? Запушете си носа! Отврат! Имай предвид, благодаря ти, защото аз съм коренно думте с получещия звяр. След като мина цяла вечност, се оказа, че няма история, а само слух от Тофи учител. Не, това не е слух. Майко, те го вкарват в водницата.